<към> още нещо ще стане ли преди да започна? Уха! Каква брутална планина има зад мен. Както и да е, здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Това движение, което извършвам в момента, скоро ще ми бъде забранено. А именно, както се видяли от заглавието във днешният епизод, ще мога да ходя само единствено в една права линия, което ще бъде, а, може би, кошмар за мен предстои да видим. Разбира се, ако желаете още подобни Майнкрафт епизоди не забравяйте да щупите лайк бутона като нека минем 10 000 лайк освен това, ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате като си включите и камбанката за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OzoneBG. И във вторник 16.00 започваме новите стримове за февруари. А сега нека включим този дата пак и да видим дали ще успеем да се справим и дали няма да откача до края на този епизод. Ето, че вече мога да се движа само на там и на там. На страни. Е, не мога да изляза. Ах! Така. Здравейте, господин Прасе. Дали бихте били така добър да дойдете насам, за да ви убия? майне? не. Добре. Нека си направим инструменти. Ще мога ли поне дървото да взема оттам? там? Добре, мога. Страхотно. Мале, а не успях да взема второто обаче. Ох, това го взех. Така. Имаме две а... дърво. Можем да си направим крафтинг тейбл. И най-вероятно поне един инструмент. Меч. Така. За всеки случай. Ала. Поред вас, дали ще успея да оцелея поне една нощ. Или изобщо дали ще успея да си намеря храна. Така. Не знам. Мога да копая надолу. Вау! Интересно дали ще успея да открия диаманти някога. В една права линия. Така. Ето ни още дърво. Поне няма да имаме недостиг на дърво. Крава! О, не, тя избяга. Тя му се не види. Добре, нека направим една Брадва. Опа! Това ми е любимо, тъй като стане. Мога да си направя... Също би трябвало да мога да поставям блокове, така че мога да си направя къщичка, която е едно на едно. Буквално. А, да направим една Брадва. и една кирка. Опаля. Леле! Това ще бъде най-измъченият епизод на Майнкрафт, който някога съм правил. Тази крава е заклещена тук, може би. Всъщност мога да я заклеща, май. Не мога. Демит. Но ето така вече е заклещена. Добре, трябва да я убия. No. No. Убих я. Имам храна. Една паржола. Чувствам се безсмъртен вече. Всъщност те са три. Уха. Добре. Хайде mm. да вървим натам. Опаля. Я да видим. Камък! Супер, няма да се налага да копая надолу, за да си взема камък. Оу, uh тук -oh. обаче ще ми е... А... Нужен път. Ай, сега ще си направим тези 8 блока. Малко ме съмнява да стигнат, ама... Ах, майко! Това е някакъв същински ад. Е, няма да мога да го скоча твърде много блокове съм. Здрасти, кокошки! Ако мога да си направя птиче ферма, би било много яко. А! А едното го сложих някъде си. Така, скачам и започвам да копая камък. Мале, това мога да го направя като поредица. Майнкрафт оцеляване, но само в права линия. Защото със сигурност в днешният епизод а, няма да успея да срещна всички трудности. Ох! Това трябва да го изкопая догоре най-добре. Мали! Ще използвам до края тази кирка, за да се отрва от нея. Мисля, че всеки материал ми е ценен, затова няма да я хвърлям. Добре. Имаме светлина. Скоро обаче мази ще се стъмни. Трябва да помисля за подслон. Никъде не видях овца май. За да си направя легло. О, тук има айран! Не! Толкова е близо! Но и толкова далеч. Холи фак, какво е това там? За първи път виждам подобно нещо. Прасета. Ваншотнах го. Не! Не мога да си взема паржолата. What? Това е недър портал? А, отиде в грешната страна. Ще си я допутам, бе. 100 IQ play. Така, тук имаме вода. Имаме и пясък, ще е хубаво този пясък, ако мога да си го взема. О! Има кошер! Само не помня как се взимаше мед, чайта са аз в... Кой блок съм в този тук, добре. Точно до това съм. Трябва да видя как мога да си го този кошер. Добре. Здравей пчелички Майя! Има доста розички. Така, аз предлагам тук някъде да се заселим. И това дърво, което имам. А, така. Това ще бъде най-добрата къща. Ето до там мога чак. Добре, а, опа, ето до тук, малко объркахме нещата, няма нищо, всичко е точно, Ам, трябваше да си оставя още дърво обаче, най-хубавото е че няма как а, да си изгубя координатите, единственото лошо е че а, всеки път ще бъда на майната си от къщата, защото мога да ходя само в една посока, също с две посоки, напред и назад, стъмва се. А, предлагам да направя врата. Ето така. Тя сложа ето тук. Опаля, за да спестя малко материал. Опаля. А, лошо. Ето така. Демит. Нямам пък да я правя ниска. Свърши. Добре, останалата част ще я довърша с камък. Или поне ще се опитам да я довърша с камък. Така мисля, че съм обезопасен, поне за нощта. А, нямам никакви въглища и ще стане пълен мрак. Опаля. Добре. Мисля, че всичко е точно. са ставали някакви гафове, което ми е странно. А, да си направя камен на кирка и камен на брадва. И вече съм господ. Така. Следващото нещо, което ще бъде хубаво да си направя е един чест. Оле, тук има пещера. Зомбита. Демит. Сега ще ми чукат на вратата. Давайте да се прибираме вкъщи. Добре, все пак да има къде да си складирам нещата. Опала. То нали много неща имам. Направо съм богаташ. Ден първи от оцеляването ми. О! Трябва ми едно камък, за да си направя печка. Да отида този камък. What? А Ах, не, не, добре. Да си направим една печка, за да си изпече малко храна. Опала. Можем да го направим като предизвикателство за това колко дни ще успея да оцеля така. И някъде в статистиките, ако не се лъжа, ни показваше колко дни сме оцеляли на този свят. Изпекоха се и трите паржолки. Даже може и тази да пусна да се пече. Сега. А, аз трябва да ходя ето на там. Ох, пещера. Темит. А, знаете ли какво мога да направя всъщност? първо да убия това зомби. Оле, крипър, това е много лошо. Добре, убихме този крипър. А, да взема това дърво. Още зомбита. Те ми с от мен. Ам... Опала. Пръчки само ми трябва. Добре. Супер. Ще успя да направя стълби. Само три. Ау. Добре, да. И три мисля, че ще стигнат. Ето така. И да се запътим а, към пещера. Топ. Даже ето така ще го направя, за да си спечеля едно. О, не. Аз мисля, че има шанс да ми се спалне моб в къщата, защото няма светление. Имам идея. Тя обаче няма как да се осъществи. Тъй като нямам а, такова. О, не, не мога да го стигна. Това мога. Така. Ами такова дърво. Добре, готово. Кокошка не избяга. Гледайте сега. Как ще си направим осветление? Слагаме го това нещо да се изпече и да стане на факли. Опала! Готово. Вече имаме осветление в нашата къща. Ама, тия зомбита все още ме притесняват. Ще си направим и осветление за мината. Опала. Да хапнем малко. Значи, ако не си направя ферма, ще ми бъде много-много трудно а, оцеляването. Опа. Така. Сега, за кирка и такива материали, мисля, че ще успея да издържа през максимално много блокове да поставим тези торчове. А, мет. За какво ми е? Не ми трябва в момента. То даже и диаманти не ми трябват, но... Все пак. В един момент просто а, ще откача. И ще трябва да вървя 10 хиляди километри, за да стигна до нещо ново. И после да вървя още 10 000 км, да вървя обратно. Така че, аз предлагам а, това нещо да го направя докато не успея да открия диаманти. И разбира се да ги изкопая, а не просто да ги намеря. А ние сега на тази версия не знам дали сме до... Ам... Започна да ми бие демидж. Окей. Окей, спокойно игра. Опала, я вижте какво открих. Сега, тук ще има нещо, нали? Да, има айрън, но аз не мога да стигна до него, защото играта ме обича. Невероятно! Трябва да продължа право на... Оу! Айде, чао! Не мога да се скрия на никъде, освен ако не си барикадирам пътя. Разкарай се, бе! Каден скелетън! Това е много кофти едно да играеш 2D игра. Буквално. Айде, чао. Оставай си там долу. Еми, успях да оцеля успешно един ден. Като за следващия път ви обещавам мангуста малка че ще се постараем да открием диаманти и реално това да го направим на два пъти или нещо такова, не знам. Зависи, може пък да стане още по-интересно, но ще видим. Ако този епизод ви харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не сиде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!